Колко това е само флаш? Ома брат, гърбет, сега почвам. Пази главата, майка. Къде бе? Видя ли го къде? Ай, глуби, брат. Те поне мини към нас или ти марен. Виж те гледам, че си 0-0. Ей, как го взе толкова банки? Някой го банна за как? Оли, то как не обича. По-гъбъркам. Шо е? Ей, Митко! Или ти, или аз това. Ей, загубих сега, те заради тебе бот. Брат, вие ми двамата съм да играем, вие ми чуват. Защото вие го докарахте на мап, ние играем само ярд. Защото ти играли съм върте. Ко стана е? Пази си главата, ей, момче! Пази главата, Ще те изям! Кацелска бана. О, мага, къде чака гадно. Баш ми не взел толкова много папач. Я как губи камерами. Аре бе, ей, аре ла! Где я? Умря. В гробе. Абе, пел глас, да това не бях съден. Държа халата те. Рамски, где минава соби. Но, още един път си колата. Той може да е фен на Митко, знаеш ли? И фенове ли има? Митко как така? Какво кара, как ще бъде стейк? Няма да цели. Да, ние сме 4 буртичките деца. Аз като бях с фирма, на какво да кажа? Бъртички, не бъртички, ето. Как ма фана? Ай си фос. Пичу, не станте. Терорист. Първи, втори. Айде, 6 на 6. Има 5-5. Трябва да дадеш на мене ти за трансфера, брат, защото само двама песни, които съм не отидат един. Ей, как ти? Кой първи бот план? 4-100. Ръже! Само се бисам те. Ряко, умри. Пази главата. Новия умря. Той стария за. Ярд. Бързо е. Абе, ярд тяхна, мърни. Брат, ярд тяхна, ярд наша, аз много разбирам. Той някъде ви? Беше вратикът му уби. Аре, може. Какво е? Ние сме си от един тим. Мангейката казва. Аз не съм виден. Ние сме си един тим, брат. Да ви има за обградичка. Ти пак кой искаш те да седят, да седят, Да седят, да тъгият, да чакат да те убият.
Само не ми пускай телевизора. Замислям След друг малко ще права го за 25 и започва ебане. Чули, бабо? Пенът му опис. Толкова фен, нали? Познай въобще. То са те са само те, брат, има един малко се. Пак ли? Трябва го пописам. О, мой гъл, може да пишете приложение, ама едно ако къдете на дете на място, не може да го. Здраве да е. Да, аз бях на мал. Ти главата. Бях на мал. Че ще ти я откачам. О, Мариан Гимбело, виж. Гръмни. Другия път. Сега ще гръмни. Другия път по при време. Ране, иначе само. Къде трябва? Съпът си Бог. Аз съм сам. Някой има фана. What? Нима страхува, ей. Кой има ли някой? Никой няма. Ама горе има. Не знам, аз зато и съм махнах това. Где брат, да, пък като му си иде тъйка. Сейчас ще те някъде да взима. Първия ключ. О, те станаха тима, брат, първи някой. Не знам. Не са, не научи се. Митко е на Б. Кой це 4 напи? Не знам, чака да кашонки там горе. Аре, де стига? Гадно! Мите идва на 19. Марави, имате. Да. Аре. Да. Здравей, тук малко късно, ама здраве, бе. Да, ще гръмна. Кефиш се на... За косък? О, обърках си оръжието. Мада. Не, Индей подсказва. Въркам тях поне. Отива към стоби. Аре, стига де! То Мариан не е тук. Да, стига де! Мариан не е тук. Да, бе. Се уби той. Аз разбирам да се убил той да се Какво свърши. ти казваш, къде са? Аре, бе, Марине, влиза, бе. Към Митя, са малко. Аре, някой да го уби и ако така. Моя е пълен идиот. Къде е бомбата? АФК на вашата база. Колко се пази, брат, какво в нашия вечер, где и тръгна? Той нашия бот не седи да пази C4, от да го търси. За да ръхма раба. Нашия дошъл би някой. Дай ми АК, дай. Ого, план. Да, нашия тук е умира. Понимаешь? Ноя. О, мага, то сега ти идиот. О, мага! Не е идиот, аз ще го уби. Не бе! Полицайите. Не съм го видял, не знам. Ти е админ, брат, какво искаш? Тот байо мага е админ. Пък да, ако не ми се вярва да я обезрези толкова. Хей, не му се е хел. Добре. Лудак. Аз съм... Само... Ого, Вие сте всички на стълби, аз няма да това. Хей. Мале, виж.
Capitão que está Uiteți care este... Oh, nu știu... Na banale? E, doar cumva... 2 minute